Адриан, искаш ли да кажеш нещо по повод? Защо заключена врата? Да те чуят, може би по този начин да те чуят службите социални и отдел за закрила на детето в София. От 8-9 годишни с брат ми Тео сме подлагани на сексуално насилие от биологичния ни баща. Относно банята, всеки път, в който влизах да се къпя и насилника разбираше, че съм вътре, си намираше всякакви поводи, като да си мие зъбите или да си остави прането, а той имаше собствена баня и туалетна. Когато аз започнах да се заключа, може би от 12 годишен, и всеки път, в който заключвах, той почеше да блъска вратата и да ми казаше, че трябва да отворя. А в пътите, в които беше отключена вратата, той влизаше и гледаше голото ми тяло, докато държеше в ръката си и уринираше по пода и туалетната. Седеше там с минути, аз не можех да изляза и винаги се обръщах с гръб към него. Този разговор няма да е лесен. Още повече, че Адриан, който видяхте и чухте от пресконференция в БТА преди известно време, не намери сили да дойде в студиото. 2 пресконференции имало в Българската телеграфна агенция, къде и как евентуално цялото присъствие и изказвания на хората може да видите, ще разберете сега от някои от тях, които са в студиото. На пряката ни телефонна линия трябва да е и Венцислав Дучев, който е въпросния баща, чиято снимка и чието разказ за неговите действия чухте от Адриан. Сега в студиото са Пламен Златинов. Здравейте, вие сте втория баща, така нареченото на български пастрок, на Тео, който също е в студиото, и въпросния Адриан, който гледахме. И с вас е Христина Златинова, сега ваша съпруга, а иначе майка на 2 момчета и бивша на Венцислав Дучев, който ни чува и ни вижда, вероятно, ние него не, защото той иска да е на телефон. От кога и защо и как е започна тази драма, за която преди малко чухме и видяхме да разказва Адриан? Драмата започва с Христина. Преди това искам да кажа няколко думи. Да, може и да се представите с какво се занимавате също. Аз съм живял до преди 4 години в Германия. 14 години съм основател и председател на немска организация, работеща в областта на образованието, възпитанието и интеграцията. Работил съм с немското правителство в областта на здравеопазването, на спорта, в различни страни, като Европа, Азия и Африка имахме представителство. Малко ще кажем горе-долу и характеристиката на господин Дучев. Това, което искам да кажа, е, че ние сме тук, за да споделим нашата тайна. Една тайна, която се е превърнала в тайна на много български семейства. Една тайна, която крият жени, деца, вече и мъже. Тайната за насилието. И искам още от началото да сме ясни. Ние не сме тук поради някаква семейна сага. Ние сме тук като олицетворението на проблема, който срещнахме през тези 4 години с всички български институции. И аз само да вметна, когато се на предварителна среща се видяхме с вас, вие носихте една такава папка с документи, дела, жалби, отговори и цялата хронология, която ако трябва да я изговорим, ще ни трябва сигурно 4-5 часа. Тази папка беше само сбор от 15-те останали и за мен беше важно да ви покажа, че това, което говоря, отговаря на истината. И за да се върнем към онзи инструмент, който използват насилниците, това е тайната, мълчанието, за да се върнем към него, искам да дам думата на Христина. С нея започва цялата история. Защо и колко време мълчахте и защо решихте да говорите? Аз мълчах много дълги години. Мълчах от срам, от страх.
Бях вцепенена от ужас, бях насилвана многократно от Венцислав Дучев. Пред собствените ми деца. Бях изхвърляна многократно от дома ни. Бях в под изключителен психически, емоционален, физически и социален, така да се каже, икономически натиск. Искам да кажа, че аз съм само една от милионите жертви, които преживяват това, които нямат смелостта да говорят. Насилниците точно това използват, че никой няма да ни повярва, че всичко е много мръсно, много долно, много жестоко. И аз го казвам като жена и като майка на 2 деца. Аз нямах сили да погледна децата, аз се срамувах от тях. Срамувах се от всичко, което преживявам. А той продължаваше до момента, в който трябваше да се спася. И първо спасих себе си, впоследствие и децата. Някой помогна ли в този процес? Институции, органи на правораздаването или медии? Единственият човек, който ми помогна е до мен, Пламен Златинов. Той ми помогна да премина през всички спомени. При мен всичко започва когато аз бях на 19 години. Започва в една ужасна нощ, вследствие на което живота ми се променя изцяло. Това, което много хора трудно разбират, е, че след такава травма, жертвата, в случая аз, не може да мисли ясно. Има изключителен срам, унижение, шок. Причинителя Венцислав Дучев след насилието в онази нощ ме задържа 5 часа, за да ме увери, че всичко е наред, че нищо не се е случило, че аз не трябва да говоря, че никой няма да ми повярва. Това е много силен мотив на насилниците, че никой няма да повярва на жертвите. Впоследствие той ме направи жертвата на живота си от мой извинявайте, трябва да... Поемете си въздуха. Ако искате, през това време ще питам и по-големия ви син, Тео, който, идвайки от планината, защото се оказва, че е ски инструктор, някой да не се чуди защо така има и тен. Виждам, че сте напрегнат и притеснен. Брат ви разказа за нещо много жестоко и звучащо, просто смазващо. Вие какви спомени от този период имате? Колко бяхте големи, когато се сблъскахте с това? Всичко започна, когато бях на около 9-10 години. Побои над майка ни, сексуално насилие, както брат ми каза. Освен това, на по-късен етап склоняване към проституция, към прием на наркотици. Към наркотици, към какво ли не. Защо? С каква цел един баща би го направил? Ами, това са ценностите, които вие биологични са неговите ценности. Да, биологичен баща. Аз не мога да го нарека баща, понеже за мен това е титла и той не е достоен за тази титла. Така че го наричам само биологичен баща. Колеги, нека включим, аз само докато разбера имаме ли връзка на телефона с господин Дучев, чета само едно от многото неща, които в интернет може да се види за него и като информация. Венцислав Дучев е български архитект и предприемач с над 30 летия активна професионална дейност в България и чужбина. Роден през 1958 година в София, той изгражда кариера, която съчетава академична подготовка, международни реализации, устойчив бизнес модел и активна обществена позиция. И оттам натам вече професионалният му път, който в момента не е тема на разговора. Чуваме ли се, господин Дучев? Да, господине. Чуваме се. Вие успяхте ли да проследите и да
чуете това, което в студиото казаха вашите... Да, чух го, но меко казано смаян. За да не кажа смазан. Не съм допускал, че Христина може да въвлече децата ми да говорят такива неща. Не съм допуснал никога в живота си. Презумни ми е научно да падне толкова ниско, да въвлича децата в такова нещо. Това е самата истина. Никой не ме е въвличал. Аз съм тук, защото това е единствения начин да се борим. Много странно, че... Срещу какво бе, Миличак Тео? Кажи, срещу какво се бориш ти лично? Питам те. 18 години съм се грижил за тебе. Кажи ми ти лично, срещу какво си се борил? Всички се борим срещу теб, защото продължаваш. Защото, да. Кое продължава? Кажи ми. Кое точно продължава? Не съм ви виждал от повече от 2 години. Да. Кое продължава? Съдиш мама. Кое точно? Аз съда майка ти. Майка ти ме съди, т.е. вие двамата ме съдите за домашно насилие. Това дело е спечелено. 28 страници написаха децата срещу него. Това дело е спечелено. Той е обявен за насилник. Той е предоставено на редакцията, да, и тя е запозната със случая, така че има пълния текст на решението. Те са абсолютно запознати, така че не е необходимо да преувеличаваш. Там децата описват всичко, на което са били подложени. Да. Каква е вашата теза, господин? Може ли да кажа аз? Да, можете. Децата бяха принудени да подпишат 23 страници по диктовката на Пламен Златинов. Това е повече от очевидно в стила на писане, защото той е неподражаем неговия стил. Чуваме ли се сега, господин Савов? През цялото време ви слушаме. През цялото време всички ви чуват. Нямам думи да чуя тези нелепици, които чувам срещу мене. От 2 години не съм си виждал децата. Децата ми бяха отвлечени на 16.2.24 година. Децата бяха спасени от нас. Те заведаха дело срещу мене, като пуснаха 23 станеници гносотии, които Пламен ги е накарал да подпишат. Господин Дучев, срещу вас беше издадена заповед ограничителна от съда за 17 от възможни 18 месеца възможни в България. Заповед, която вие нарушихте. Не искам да го слушам това. Ние не сме... Предоставено е цялото съдебно решение в пълният му обем. Господин Савов и цялата публика, която ви слуша, може много ясно да разбере за какво става въпрос. От над 20 обвинения, в които всичко се върти около секса, бях обвинен, че съм педофил, чекиджия, бисексуален и всичко останало, което може да се сетите. Педофил и какво ли не. Склоняване към наркотици на собствените ми деца. Да. Има свидетели за това. Всички те говорят. Имат свидетели. И аз имам свидетели. Всичките ти малумни... Свидетелят ми е до мен. Той е до мен. Сега ще го чуя след малко. Сега, чуй ме хубаво. Аз не ти се сърдя. Аз обичам децата си. Аз смятам, че вие и тримата сте жертви. И ти, и Тео Яди сте жертви на манипулатора, гуру, психо, хипнотизатор, който единствената му идея в цялата тая история е да превери едни пари. От кого и как? Държейки децата, от кого и как? Като контролира децата, от кого и как? Ти не си плащал за тези деца 1 лев. Тези деца ходеха като скитници. Майка им купуваше дрехите и обувките. През времето, в което се запознах. Вие сте един манипулатор и лъжец, но не искам да преминавам в тази тема. Това не е семейна драма. Това е проблем, който вие създавате. Вие показахте проблема на нашата държава. Показахте, че сте способен. Способен сте с вашите корупционни схеми да направите съдии, адвокати, сътрудници на отдел закрила на детето, да ги направите съучастници във вашето пъклено дело. И ще ви кажа нещо друго, господин Дучев, преди да сте ме прекъснал. В Библията, в едно от Евангелията на Матея пише така: който направи нещо на тези малки деца, по-добре да се сложи воденичен камък на врата и да го хвърлят в морето. Но това не е заплаха, господин Дучев.
А това е моралния закон. Това е Христовото учение. И вие, господин Дучев, разкарвахте децата по църквите и викате поповете да ви освещават апартаментите. А в същото време в тези апартаменти сте изживявали вашите наклонности. Това е голата истина. А сега чуйте сина ви. Във въззивната жалба на последна инстанция се яви момичето, което е склонявало, с което той е склонявал децата си към разврат и към наркотици. И тя го признава. За втората съпруга ли става? Това е... Не, тя не е съпруга. Тя е просто едно момиче, наето за това. Колеги, на 18 години. Пуснете другото видео, което имаме приготвено. Не Христина, а другото видео. Мога ли да кажа нещо? Разбира се, само нека мине, то е 26 секунди. Имам доста големи притеснения, когато съм сама в къщи. Особено след случката, когато той прескачаше от покрива към моята тераса. Аз имам трудности да заспя. Страх ме, когато излизам от къщи, сменила съм ключове, врати, каквото е необходимо, за да мога по някакъв начин да съм спокойна. Сега вече, след това, което чухме от това момиче, всъщност, защото той е момиче, нещо може да си продължите мисълта, което искахте да кажете. Това е следващата му жертва, само да кажа на зрителите, която те първа, която има смелостта да говори, която вече говори, която ще говори. Която беше пребита от Венцислав Дучев, който беше задържан само за 24 часа. А тя има всички документи и медицинско. Да, това е достатъчно. Някой говори заедно с вас, ако иска нещо да каже, нека да е на микрофона, защото иначе малко се получава двоен звук. Да. Може ли аз да кажа нещо сега? Можете. Сега, господин Златинов е доказан престъпник с 5 присъди за над 5 години и половина затвор, ефективно излежание. За това ще бъдете осъден за клевета. Вече има подаден сигнал. Тежка телесна повреда. Вече има подадени сигнали. Благодаря ви, че го казахте в ефир. Чудесно, да. Вие сте се явявал на детектор на лъжата, нали така? Той човек е фалшифицирал документи, цел измама. Какво още? Кажете, откъде имате данните, господин Дучев? Това криминално минало е около 10 години. Вашия адвокат ли ви ги даде? Господин Дучев, кой ви даде данните? Кой ги изкара данните преди съдебно заседание? Министерството на Германия ги е предоставило на Българското министерство на правосъдието. Официално поискани и предоставени по искане на Разложкия районен съд. И това го знаете много добре, защото са приложени по дело. Господин Дучев, аз не знаех това нещо, защото имах достъп до документите, след като завърши първа инстанция. Що се правиш, нали? Те редакцията ги имат. Но сега имаме нещо друго, господин Дучев. Благодаря ви, защото вие използвате лични данни, които са реабилитирани. И ако аз, човек, който има някакво минало, това също са лъжи, 5 години и така нататък. Първото нещо е, че ако в това минало има... Министерство на Германията, на германското правосъдно министерство... Реабилитиран. Знаете ли какво означава? Германското правосъдно... Нека бившия министър на вътрешните работи Емануил Йорданов, вашия адвокат, нека той да ви каже какво означават реабилитирани данни. Първа точка. Второто, което говорите, господин Дучев, е, че ако аз съм онзи, за който говорите, ако аз съм този побойник, който съм бил преди 30 години, то вие днес нямаше изобщо да можете да говорите. Аз съм човекът, който е добрия пример за това, че когато попаднеш в една среда, в която цари корупция, престъпност, човек става такъв. Но при все това, днес стоя тук като пример за доброто, че е възможно човек да се измени. И докато вие сте
карали момичетата в къщите. Пък сега си добричък, така ли? Това ли трябва да Докато вие сте правили това, аз от 20 години имам социална организация, която работи с немското правителство, господин Дучев. Така че, ето още един пример. Благодаря. Всъщност, може ли аз да кажа нещо? Може, това не са ли неща, които се решават в съда? Просто да мога да кажа нещо ясно. В съда. Господин Крумов. Да. Може ли да кажа? Крум Савов, Няма проблем, свикнал съм. Да. Моят проблем не е криминалното му. Ако той не беше направил това с децата ми, да ги подлага системно на хипнотични сеанси, да вади от подсъзнанието им всички тия истории, които ги измислят, че сме отвлекли Христина, че сме били се опитали да изнасилим с мен и с мой приятел. Пълни глупости. Момент, ето го, Тео е тук. Претендираната дата, само да довърша. Да си довърша мисълта. Да. 18.06.2001 година, ще ви кажа защо я помня. Това беше датата семейен празник, който в продължение на 20 години се е празнувала. Тео, спомни си какво празнувахме на 18.06. Това е деня, в който се запознахме с майка ти. Виж и любовният дневник. В продължение на 11 години го е писал този дневник. Всичко е мир и любов. Аз съм мъжа на живота й, бе. Спомни си снимките, бе. Той човек ти е дилейтон съзнанието. Аз знам от кога започва насилието. Той изтрил абсолютно всичко и ти е набил простотиите в главата ти, бе. Обърни внимание на това. Никога не взимай никакви субстанции, които ти дават. Ти преди това, дето пиеш, моля да завърша. Думата, това, дето пиеш чая и си сипаш кислородна вода. Сине, моля те, уволявам те. Това не е кислородна вода. Слагат ти психоактивни вещества вътре. Разбираш ли го това нещо? Той човек те трови ти съзнанието. Той ги познава, да. Съсипва този човек. Държи ги като заложници в момента. И всичкото това, за да изкара някой лев. Господин Савов, само ще кажа. Я ми кажи какво работиш ти. Някога работил ли си този живот? Чакайте само да отговори първо. Запомнете си мисълта. Нека да отговори, работил ли някой нека Тео да вземе думата. Той пита Тео какво е работил. Кой работи за него? Децата ми работят за него. Това е като роби да му работят и Кристина да му работи. Създадохме семейната ни пекарна в Банско. Психопат. Секунда да не се надвикваме. Психопат ме наричаш, така ли? Благодаря. Абсолютен психопат, доказан. Благодаря. Тръгнахте да казвате нещо за преди 4... И аз ви прекъснах. Ние четиримата създадохме заедно семейната ни пекарна, след като спасихме децата на 16.02.2024. Адриан плачеше, умолявайки ме в продължение на 1 месец да го спася. Тео може да каже какво Адриан сподели с нас, когато в нощта на 16.02 взехме момчета, които си тръгнаха с ризата на гърба си. Никога повече не се върнаха там. И да, няма да ги видиш, защото никой не иска да те вижда. След толкова насилие, Адриан за това не е тук. Травмите, които той преживява, вследствие на всичко, което сподели, са ужасяващи и са за цял живот. Когато избягахме на 16 февруари 24 година, брат ми сподели в същата нощ, сподели на нас, че... Чакай, намалете, колеги, само малко телефона, за да чуем Тео. Извинявайте, да. Сподели ни... Да, нека да го чуем. Нека да го чуем, той ми е най-важен. Другите не ме интересуват. Адриан тогава сподели, че в продължение на 2 години има мисли за самоубийство и аз тогава се разплаках. Чухте ли, господин Дучев? Да, чувам. Защо е имал мисли за самоубийство? Защо? Може ли аз да кажа нещо? След развода ни, когато децата останаха там. Може ли да кажа нещо? И всичко, което си им причинил. Ще ми дадете ли думата, господин Савов? Да, ще ми дадете ли думата? Може ли да се включвам и аз? Да, слушаме ви. Децата ми. Първо, пратил съм ми отговора на исковата молба за развод. В отговора за исковата молба за развод, Кристина казва, понеже децата се чувстват добре с тебе, ти ги оставям. Оставям ти семейното жилище. Тя тогава се интересуваше само от какви имоти и пари може да получи. И щеше да получи милиони. Ако не ме беше преказала като куче на това прегазване, свидетел е. Под заплаха за живота си. Под заплаха за живота си, за това, че никога повече няма да видя децата си. И че трябва да се откаже от всичко. Ще бъдеш осъдена за това. Децата останаха там. Затова съм се отказала от всичките му милиони. Той затова и не смее да се появи, затова се изкрил.
Защото го е страх, Обработвали сте го, защото отброявали сте го. И той вече не се посттравматичния появи. стрес, спомените. Господин Савов, Дучев, Айде. как според вас се случва гледали ли така? сте пресконференцията вие? Гледали ли сте ги двете? Не целите, но най-важните моменти съм ги гледал. Добре, знаете ли, че те са осъдени за клевета точно за Не сме първата осъдени. пресконференция? Сега съм Не, на пуснал първа дело за инстанция има някакво решение за клевета, защото Няма, аз съм няма го да нарекла говориш, изрод. Осъдени сте за клевета. А и изрод двамата. означава Вие всъщност двамата човек, гълъбчета там, дето който се е държите за отказал от ръчичките. рода си. Това означава думата изрод. наранява рода си. Това означава думата изрод, господин Дучев. Вие сте достатъчно Човек, интелигентен. който наранява рода си. Това тук е точно този случай. Добре, Това добре. означава Точно думата така, изрод. точно Така да. че, За това съм колко осъдена на минути първа имаме? инстанция. Не може да го оставим така Точно да... така. И ще бъдеш осъден и на следващите, бъди сигурен. И не само това дело. минути. Ще има и друго за всяка ваша проява, включително и за тая. Всяка лъжа, която изричаш, ще те застигне правосъдието. Искаме да завършим. Бъди сигурна в това. Искам ние да завършим. Да. Искам да завършим с примера, който ние сме там, където живеем. Това си наговорили Защото по ние сюжет, разбираш. създаваме и сме пример за всички хора. И в Банско, и в Разлог. С това, което изграждаме четиримата. Започнахме преди 2 години, започнах с училищата, свързаха се с мен хора, започнахме с училищата. Сега ще го почна за училище. Така, инициатива за благото на нашите деца, за здравето, за тяхната безопасност от такива хора, които извършват насилие зад закрити врата. Преди 2 седмици имахме представление по книжката Училище на светлината, книжката на Поли. Представлението беше направено първо в село Бачево, откъдето стартирахме инициативата за ангелите ни. Представихме я в Копенхаген. Миналата седмица или по-миналата бяхме в Разлог в читалището. И тъкмо да продължим в Банско и да продължим в цяла България, за да може да ги вдъхновим тези деца при положението, в което сме поставени, да могат да открият ценностна система, да могат да я създадат в себе си, да могат да израстват като достойни граждани. Този господин Дучев стартира клеветническа кампания и... Господин Талов, може ли да имаме равенство по време? И всичко се прекъсна. Кметове, обръщам се с апел към всички кметове, към всички директори на училища, обръщам се към нашите съграждани. Аз съм този, който е с вас, който е усмихнат, който се борише при все това, през цялото време, всеки ден, неуморно, за да можем за да може да успеем да се защитаваме Искаме помощ, трябва ни помощ. Трябва ни помощ, за да покажем на другите жертви, че трябва да говорят. Ние, ако не успееме то тогава никой повече няма да има шанс. Никой повече няма да се опита дори да се изправи срещу насилниците си. Защото аз при все, че съм ръководител на немска организация и бях запознат с законите в Германия, аз се прибрах тук, трябваше да изчета всички закони. Трябваше закона за закрила от домашно насилие. Който закон, в който няма престъпление, разбирате ли? И дойде ми Круме да кажа. Неговите закони ни трябват вече. Крумовите закони за такива, които зад закрита врата извършват насилие и променят съзнанието на своите жертви с думи като никой нормален човек няма да ти повярва. И това е най-голямата. Пред закона, постоянно. Как беше? Какво ви е наричал от деца? Внушаваше ни, че сме малумни пред закона. Внушаваше ни малумни пред закона. Това и че момче никой няма да ни пита за последните... къде искаме да бъдем и че трябва да го търпим поне докато станем на 18. Да го търпят, като ги склонява към наркотици, към разврат. Всичко са описали момчетата. И знаете ли защо не дойде Адриан? Адриан е в криза, защото на последното дело той се явява и за пореден път като свидетел, не само като страна, като свидетел. Той свидетелства за насилието, което е извършено над него, над майка му, над брат му. И съда не признава неговите сведения, защото бил малолетен, въпреки че след няколко месеца става на 18, а приема сведенията на на неговия съучастник, с който отвличат на 19-годишната Христина и оттам насетне променят целия й живот. Ето това е голата истина. И затова, моля ви, хора, настана време
обърнете се към съвестта си. Обърнете се, погледнете вашите деца. Те ще страдат, както ние сме страдали, ако не се изправиме срещу насилниците. Моят телефон е 088-999-5590. Всеки човек, всяка жена, всяко дете, всеки мъж, който страда от домашно насилие и се нуждае от подкрепа, може да се свържи с мен. 4 години опитности ме научиха, ще излезе скоро и книга, която ще покаже по какъв начин жертвите да се справят с насилието. Но най-важното е, че вие трябва да говорите. Мен не ме е срам какво е преживяла жена ми. Мен не ме е срам какво са преживяли тези деца. Те не са виновни. Виновен в случая е насилника Венцислав Петров Дучев. Това е, което искам да кажа. Господин Дучев. Може ли да кажа аз сега нещо? Господин Савов, моля ви. Да, чуваме ви. Дайте ми думата. Имате я. Психопатът Пламен Златинов достатъчно дълго говори. Нали? Сега искам аз да кажа няколко думи. Аз казвам единствено и само. Той говори за образование алтернативно и за обучение. Гледах му една лекция, моля ви, вижте я. За паразитите, за вредителите и учителите. Там говори че е плоска земята. Обяснява как самолетите ръсили някакви неща, с които ни чипирали. Всякакви конспиративни теории, които са на ниво, могат да омагиот са 7-8 годишни. Моя син, който е завършил една хубава гимназия, т.е. учеше, за съжаление прекъсна, както и те. Те и двамата са отклонени от училището и Ади разправя, че земята е плоска и че самолетите ни чипирали. Смятайте докъде ги е докарал тия деца. Той кара сина ми Ади да гладува по 5 дена без вода и без храна. Той кара Тео да пие кислородна вода, да се сипа в чая, нещо, което уврежда здравето. А той дори не знае какви субстанции поема Тео. Аз се опасявам, че са постоянно отпоявани от Пламен. Нека, тъй като така или иначе, за съжаление, нали, не е неограничено телевизионното време, оставяме темата отворена. Другата седмица, как се казва другата жена? Ники. Може ли да ми дадете 30 секунди? Да, имате 30 секунди, с които да завършим разговора. Да. Така, Пламен Златинов е Иво Калушев 2. С неговите чуждестранни това е много опасно, господин Дучев. Чуждестранни легиони. Това, което говорите, е много опасно. В Украйна, слагарите му в Русия. С Винчун той бил майстор някакъв. Такъв съм. Той показва децата, ще им преподава альтернативно обучение. Пълни им главата с пълни нелепици. Вижда се от лекциите. Така наречените лекции. Правят така наречени пресконференции, в които няма журналисти, никой не ги пита нищо. Организирана кампания, клеветничка срещу мен, за което са осъдени и двамата тия деца там. И ще има и нови дела срещу тях, защото те продължават с клеветите. Добре. Моля ви да обърна внимание на обществото. Децата ми са в опасност. Кристина не е виновна, каза ми. На децата са им простил, обичам ги. Кристина може да се върне, само да трябва да се спаси от Пламен. Къде да се върне? Пламен се интересува единствено. При тебе ли да се върне? Ти побърка ли се, бе? Ти побърка ли се, бе, човек? Не е работил един ден в живота. Къде да се върне, бе? Чули се кого да измами, да изкара някой лев. Лъже деца, родители, доверчиви хора. И всичко това го прави Калушев 2. Калушев 2. Не знам как се страхувам за здравето и живота на децата. Нека спрем до тук, защото дори на Христина тръгна в посока разговора, в който, нали... Трябва да приключи какво прави. Мила, въпреки всичко. Да каже какво е Този идеално съм обяснени в Главна дирекция Национална полиция, че това е абсолютно незаконно. Край, разбрахме се. Прави с децата ми и с Христина. Свърши предаването, за съжаление, в най-важния момент. Последно изречение. Нямаш повод за притеснение. Аз съм щастлив. Успешен? Да. Работя като ски инструктор. Това ме радва. И няма абсолютно Тео, за 2 никакви... години. Не бъди скромен, Тео. Стана капитан! Той е капитан. Той е спасител, воден. Той е ски инструктор. Най-младия беше в Банско за
за тази година. Нека приключим тук. Благодаря. Темата остава отворена. С вас ще видим след рекламите.